Днес на поредна среща представители на ППДБ Спаси София БСП Синия София в лицето на Вили Лилков и Карлос Контрера направиха опит да се разберат. От ГЕРБ СДС и има такъв народ и възраждане не се явиха на срещата. Присъсващите са се обединили около това, че ротационен председател не е възможен вариант. Нашата оценка е, че това беше една конструктивна среща, на която всъщност Имаше въпроси, на които успяхме да намерим отговори. Разбира се, по отношение на най-голямата тема избор на председател на Общинския съвет нямаме конкретно лице, нямаме съгласие как и по какъв начин да бъде избрано това лице. Но а, за нас беше важно, че първо се запази конструктивният тон. Разбира се, че имаше моменти на. Така, размяна на малко по-остри реплики, но това беше напълно в рамките на очакваното и на стандартното. Надеждите са на 25 януари София да има избран председател на Столичния общински съвет.